Днес се намираме в Sale Stores, за да покажем нашата нова ексклюзивна оферта – двоетажна къща. Коридор, който разпределя към 3 стаи, 2 от които спални. Втора спалня. Тук са обособени хол и кухненски бокс. Ето го и санитарният възел. На второ ниво имаме стая и таванско помещение, което може да бъде усвоено. Къщата разполага с прекрасен равен двор, с площ 1310 квадратни метра, както и с две постройки. Лятна кухня долепена до къщата и стопанска постройка до нея. Ако имате интерес към този имот, свържете се с нас!